Ситово с това пол. Те как са върнат? Те са там и вика няма прибиране. Няма бъдете на пачка. Ето този сняг, къде ще бъдем на пачка? Проблемът е като ми свърши яденето и пиенето. Аз викам, имате ли ядене? Вика, имам, а пиенето ще свърши скоро. Вас колко повръщава с нощи такива работи. Напили са много здраво и отказали от алкохола. Те като събират там по една дамаджана ракия и спиват. Супер, бе! После ще постим при затворени пътчета, пак сме гори. Ченгетата ни спират, но нищо не може да спре Subaru. Ето и Хижездравец. Какво ще пием примерно при нашия дядо? Ага. Ще има да вика момчета как дойдохте. Айде.